Новоизбраният кмет на Приморско Иван Гайков, кметовете на малките населени места в общината и общинските съветници, 13 на брой, положиха клетва в присъствието на заместник областния управител Павлин Иванов. На 7 ноември 41-годишният Гайков, избран от партия ГЕРБ с убедителна предина на първи тур, постави началото на първия си мандат с амбициозна програма. Обещанията, които сме дали, ще бъдат спазени и категорично ще работим върху това управлението да бъде по-прозрачно, администрацията да бъде по-достъпна до гражданите и така да се водим от идеали и ценности, които така водят към просперитет и добруване на нашата община. Коя ще бъде първата кметска заповед, господин Гайков? Не ви разбрах. Коя ще бъде първата кметска заповед? Първата е приоритет. Приоритетите са много. Ние така имаме готовност да стартираме в различни отрасли едновременно, с бързи темпове да наваксаме това, което ни предстои в идния летен сезон. Това ни е приоритет номер едно, предстоящия летен сезон, тъй като сме Черноморска община и това е от основно значение за поминъка на жителите на общината. Тържественото първо заседание на Общинския съвет се проведе в читалище Самообразование 1919. Досегашният кмет доктор Димитър Германов, който управлява общината в последните три мандата, връчи символите на наследника си и му пожела да изпълни ангажиментите от предизборната си кампания. Пожелавам ви да надградите започнатото и да изпълните поетите ангажименти към жителите на общината. Успех ви пожелавам! Три са групите в местния парламент. Мнозинството е на ГЕРБ с 8 съветници. Трима представители има граждани на общината. Двама са от местната коалиция МИР. На първото заседание бе избран председател на Общинския съвет. Това е Златина Тюлиева от ГЕРБ. Заявката на кмета Иван Гайков е, че ще бъде обединител на общинските съветници. Опозицията от своя страна обеща реверанс и подкрепа на добрите идеи за развитието на Приморско.